Така ще направим две хармоники от двете страни на албумчето. За едната хармоника ще ни трябват два листа, около 200 грамов картон ще използвам. Размерът е 28 на 20 см. Ето, двете ще ги наставяме, защото иначе ще ни трябва, ако имате, може и цял, без да използвате, но предпочитам да ги наставя. Така, сега биговаме. Първо си слагаме на 13 см. Биговаме. Аз тук съм си отбелязала с молив, където ми е 13 см. Сега ще ви кажа защо. Така, преместваме на 13,5. Биговаме, за да ни се получи тук 5 мм отстояние. Така, и сега втората чертичка, за да не го смятам, така съм си го решила аз, да ми е по-лесно. Втората я слагам тук на чертичката, където е 13 см. Ето така. Да съвпаднат и биговам. Така. Малко ми се размести, но нищо. Така, и сега тук си гледам 5 мм. Биговам. И ми остава 1 см за там, където ще ги наставиме. Така, сега ще си ги прегънем внимателно. Така придържам, за да не ми се смачка листа. Защото е трудно, когато са близичко. Е доста трудно. Така заглаждам. Така. Ето какво ще се получи. Ето това разстояние от 5 мм. Сега тук ще го направя същото. Ето и тук ни се получава. Сега другото ще го залепим така. Сега ще си го прегъна. Готово. И сега ето така ще ги залепим. Така, а след това ще го залепим на основата. Ето това крилце. Това е основата. За нея ще ни трябва също бял картон, около 200 грама. С размер 43,5 на 20 см. Така, аз съм си го начертала предварително и така директно ще биговам,
За да ги видите, ето тук сантиметрите. Първото е 13 см. Имаме 2 см отстояние. Тук е 13,2 см. Това е 2,3 см. Тук не се вижда. Така, 2,3 см и тук пак 13 см. Сега ще го биговам и ще го прегъна след това. Така, сега ето тук ще сложим така, тук ще залепиме ето това крилце, дето ни остана. Ще го залепим ето тук. Ето така. И след това тази хармоника ще я затворим. Ето така. Ще стане като едно пакетче. Така, приготвяме си две еднакви пакетчета. Така ги наричам, пакетчета. Единствено, когато ги лепите, ето тук ще оставите тук, където е 2 см, тук е 2 см от тази страна, тук е 2,3 см, където, защото тук го прехлупваме. Така трябва да са срещуположни. Е така, симетрично разположени. Така, ето така се отваря. Така, така и така. Другото по същия начин, само че огледално разположено. Така, сега ще ги залепим от двете страни на самите корици. Така, като го затворим, ще се получава ето така. Остава сега да започнем с декорацията. Трябва да си подбера хартии, да видя кое как ще ми хареса и ще правим рамчици и джобчета. Така. Започвам да декорирам дясната част. Тук съм си даже написала, че това ми е горната от дясно. Така, това са двете крила, които се отварят. Така, ето ги тези. И сега ще започна от тази част, която е на дъното, като ще направя на нея джобчета. Така, реших да сложа като основа един контрастен картон. Това е крафт картон. Ще слагам на всички, защото така дизайните, които съм избрала, са на Lemoncraft. Това е колекцията Happiness. Така взех си от Craftland, имаше намаление и още не е дошло ред, но сега реших да си я ползвам. Тъй като са доста светлички, реших да сложа така, тук да се отдолу крафт картон, за да се получи тук едно бордюрче. Ще изглежда по-добре, отколкото на бялото ще се загуби. Ето така, вижте, всичко изчезва краищата. Докато с бордюрчето отдолу ще се получи много добре. Така, затова съм си нарязала с по 5 мм от всяка страна по-малко. Всяка страна ни е 13 на 20, картончетата са 12,5 на 10,5. Така, тук ще направя едни джобове. Сега ще ви покажа. Така, както си се прави джоб.
Тук колко сантиметра е? Около 6 сантиметра е. Тук значи пускаме 7. Тук го слагам до края, значи 12,5. От всяка страна с по 1 см прегъваме. Ето така, както си се прави джоб. Така, и след това от дизайнерската хартия съм изрязала и ще го залепя тук. Също по 5 мм оставям. Така, сега още едно джобче ще направя. Така, което ще го сложа ето тук. То няма, отдолу не се прегъва, само от двете страни. Ще бъде еднакво с тази част, но ще ги залепим ето така, по този начин. Така че когато тук отгоре се пъхне нещо, то ще стига долу. Така ще може и тук да се сложат тактчета или снимки. Ето така. Така, това вече съм изрязала. Сега ще ви покажа как го правя. Ще използвам ето тази дъска за пликове. Ето тук има един пънч, с който се получава ето това отворче. Така, сега тук си ги нагласявам да е на еднакво разстояние от двете страни и да е плътно догоре тази част. Така, и сега тук, понеже е 12 см, аз съм го разделила на 6 и горе-долу с един молив съм го пуснала, за да открия къде е центъра. Така. Така, готово. И сега при залепването, това го издърпвам вече надолу, за да се получи еднакво разстояние. И така, какво ще ни се получи? Това ще го залепим тук. Тук ще го застъпим. Ето така. Така. И горе ще залепим вече тук декорация. Тази страна. Така, първо трябва да си отбележите тук къде е точно средната част да залепите и след това долната част. Така, джобчетата са залепени вече. Така, сега продължавам на тук. Пак ще има една подложка. Така, ще я залепя. И сега, ето това ми е дизайнерската хартия. Тук реших да спестя, да не лепя цял лист, защото са доста листи. Опасявам се, че може да не ми стигне самата дизайнерска хартия, защото все пак е блокче. Не е дигитална, не можеш да си разпечатиш колкото поискаш. Затова така, за снимки 10 на 15 аз изрязвам подложка 11 на 16 см. Така, и ще я залепя ето тук. Моето кученце си лае. Нека лае. Така. Сега тук съм изрязала ето такива от дизайнерската хартия парченца и ще ги залепя ето така. Мисля, че ще се получи красиво. Така, тук това е 1 см на 19 см.
а тези парченца са по 1,2, мисля, че бяха. Да, 1,2 см на 11 см, колкото е ширината. Така, сега ще го залепя. Тази страничка е готова. Сега пристъпваме към следващата. Нея пак ще я направим с джобче. Пак съм си изрязала подложка от крафт картон и също джобче. Джобчето е 10 на 14,5, мисля, че беше. Да, от всички страни, всъщност от 3 страни се бигова по 1 сантиметър. Така, за тук съм изрязала ето от тази дизайнерска хартия и остатъка, ето тук ще го залепя. Така, джобчето тук е готово на тази страничка. Сега продължаваме тук. Пак една подложка от крафт картон. Тук едно, как да го нарека, коланче съм изрязала, което ще се залепи ето тук по-високо. И това е една картичка, която се отваря нагоре и ще я слагаме ето тук и ще застане ето така. Така, и тази страничка е залепена. За сега тук няма да слагам декорация, за да видя какво ще ми остане. На картичката също ще я оставя така, докато не завърша всичко. Няма да я украсявам. Така, тази част също е готова. Както казах, че това ще го оставя така. Сега го сгъвам и ще започвам на тази страна. Няма да ви го показвам, защото то ще бъде същото. Ще се слага на една страна джобче, на другата рамка и така. После ще ви покажа кориците. Така, дясната част вече е готова. Така, ето от тази страна какво се получи. Джобче, 2 места за снимки. Тук направих страничен джоб. Все още не съм сложила. Не знам, може и така да го оставя. Тук също джобче направих. Тук вече ви показах как се получи. Общо взето ги редувам на едната страна джобче, на другата място за снимка. Това са капачетата. Тук съм оставила места за снимки. Не забравяйте тук да сложите магнитче на капака. И отгоре сложих рамка. И сега започвам с втората част. Няма да я снимам, защото тя ще бъде идентична. Единствено ще бъде огледално разположена. Ще се отваря на тази страна. Двете части вече са готови. Ето я и лявата. Почти е същата като другата. Само хартиите се различават. Така, с тези лентички успях доста да спестя от хартията, тъй като тази колекция е с 12 листа, 20 на 20 см. Нямаше да ми стигне по никакъв начин, ако бях лепила изцяло. Така че до тук ми стигна една колекция, 12 листа и ми останаха 2, обаче може би няма да мога да ги използвам.
защото са с такива дизайни и ще видя, може да се наложи да отрежа от другата, тъй като имам две. Но сега ще пристъпим към опаковането. Ще направим гръбнака и кориците. Първо, разбира се, ще измерим какво е разстоянието. Ето тук. Ще оставя малко все пак да бъде, иначе ми се е получило точно 5 см. Тук няма да има повече обем, защото те се затварят плътно, а вътре има достатъчно място, така че няма да надува. Като се сложат снимки или още декорация, тук няма да надува. Така че, може би ще се съобразя и ще го направя точно 5 см гръбнака. Така или иначе малко ще има разстояние заради прегъвките и ще се получи свободно. Така, започваме. Започваме с подвързването. Приготвила съм 2 парчета мукава. Горе-долу е 2 мм. Може би по-скоро 1,8. Така, 14 см на 21. Гръбнака го оставих 5 см. Така, първото, което ще направим, е да ги залепим едно към друго. Един съвсем обикновен лист, 100 и няколко грама бял, и сега ще го залепим първо гръбнака и след това от двете корици. Залепили сме кориците за гръбнака и сега ще ви покажа този плат. Избрала съм това зелено, малко на камерата изглежда по-наситено, всъщност не е чак толкова много. Мисля, че ще ми подхожда на хартиите. И сега ще го лепим. Първо да ви кажа, че разбира се трябва да е изгладено хубаво. Плата е плътен. Не мога да ви кажа точно какъв е. Намирам тук разни парчета, които ги продават на пазара при нас. Има сергия за платове и им остават такива малки парченца, дето ги продават за по 1 евро. И обикновено гледам да си купувам разни едноцветни за корици. Така, лепилото ще го мажем тук върху мукавата и след това ще обърна и ще го залепя. Ето тук. Така. А сега с какво лепя? Аз имам едно такова валяче от строителен магазин, от най-малките. Така и ще използвам лепило за дърво. В България съм използвала леко,
добре се лепи с него. Така, тук ще използвам едно сейс, се казва, местно е испанско. Така, сега започвам. Нанасям първо на едната корица. И разнасям така, че навсякъде хубаво да е разнесено. Да няма непокрити участъци. Това е много важно. Така, сега обръщам. Намествам го. Притискам леко. Така, и сега ще го обърна. Така, тук съвсем леко го заглаждам. Гледам да няма някъде пропуснати местенца. Тук хубаво така в ъгълчетата. Така, и сега ето тук ще го нанеса с четка. В олейчето, което се получи, ще намажа ето тази част и след това и самите олейчета. Тук съм си изтискала малко от лепилото. Трябва да влезе хубаво навсякъде. Обръщаме така. И сега ето тук ще му направя хубави олейчета. Не се натиска много, за да не избие лепилото отгоре.
Така вече е изсъхнало, обръщам го и сега ще мажа тук с лепило, пак върху мукавата, обръщам, преди това ъгълчетата. Така, ще отрежа малко повече, не като когато работим с хартия, защото тук има малко опасност самия плат да се разрига. Така, затова оставям повече разстояние от ъгълчето до изрязането. Ще мажа с четка. Така всичко вече изсъхна, залепи се идеално. Сега ще му залепя отгоре. Ето това картонче. Тук. Така, сега ще направя декорацията. Избрала съм си панделка, подбрах няколко от хартиите, на рамчица. Тук вътре. След това ще ги залепя. Ето така. Тук също ще украся и ще ви го покажа. Ето го и албумчето. Накрая завършено. Използвах една рамка от бирен картон с едно момиченце. Така, ето тук какво избрах да сложа отзад. Сега ще ви покажа. Така. Тук с рамка, места за снимки. Така. Джобчета, места за снимки, джобчета. Тук съм сложила двойна картичка за снимки. Така, тук и тук какво се получи. Пак двойна картичка да се закача, пак двойна. Тук място за такчета. Така. Тук джобче. Ще сложа такчета. Така, с места за снимки, пак джобче. Място за снимка. Тук пак двойна картичка. Така, тук също ще сложа такчета. И уж малко-малко, то стана един голям албум. Ето.
представлява. Идеята ми беше да бъде само една част, после реших да го направя две части и така се получи един по-голям албум. Дано ви хареса и да се вдъхновите да го направите.